Радвам се с Рей. Днес е деня на земята. Добре дошли на кафе тези, които сега включвате телевизорите си. Имаме много готини новини, свързани с опазването и грижата за планетата. И още много съвсем пък различни. Деня на земята, прекрасно е деня на земята, но пък аз искам от деня на земята да погледнем към Луната. Да, от НАСА съобщиха, че следващите години, става въпрос за следващите 3-4 години съвсем в краткосрочен план, ние ще се върнем пак, как звучи, ние ще се върнем пак на Луната, значи ще има някой, който да ни помаха от 380 000 км. Това е програмата Артемикс на НАСА, която трябва да... която трябва да осъществи този полет до Луната. Характерното за този полет е, че той ще бъде осъществен по един съвсем различен начин от начина, по който през 69-та година и следващите полети беше осъществен. И целият полет и самото прилоняване ще бъде по един различен начин. От НАСА казват, че за целта те използват международния опит, както и сътрудничество с други компании. НАСА сътрудничат с компанията Dynetics, Blue Origin и естествено SpaceX, с което ще бъде осъществен този полет. И другото интересно е, че за първи път по начина, по който ще се осъществи този полет, ще може, това ще може да е нещо като генерална репетиция за един друг полет, а именно полета към Марс. На Марс, взех и сега полет към брифинга.